Брати и сестри, в България започна Рождественския пост и понеже стана на въпрос, аз се поразчетох насам натам в Типика, в Патриаршия сайт и други сайтове, които указват вида на поста, с какво се пости, с какво не се пости. Забелязах, че никъде, да не кажа, почти никъде, айде да не е никъде, не съм прегледал всичките възможни сайтове, където се публикува такава информация, не се оказват апостолските и другите канонични правила, които засягат постите. И затова от един руски сайт преведох една статия, в която се посочват и самите апостолски и други поместни събори, правила на поместни събори, в които се говори за поста, плюс някои исторически данни, които се срещат и в Патриаршия сайт, но все пак като цялата статия така съм я превел, ще прочета и ще дам, отдолу съм дал линк всъщност към моя сайт, където пак ще публикувам написаното за обща полза. Моето мнение е, че православните християни, освен указанията лично на свещениците за постите, трябва да имат и малко повече информация за това откъде са тези правила, откъде си ги научили свещениците и владиците тия установления за поста и така нататък. Канонически правила за постите в православната църква. Първата строго християнска институция за поста може да се счита за правилото на Иерусалимския апостолски събор, който предписва следното правило за членовете на църквата: да се въздържат от идоложертвени неща и кръв и удушаване и блудство и да не правят на другите това, което не искате да причините на себе си. Това постановление на Иерусалимския събор се потвърждава от 63-то апостолско правило, което добавя наказания за неизпълнение към изискванията на заповядания пост. Ако някой епископ или презвитер или дякон или изобщо от свещения чин яде месо с кръв, в което е душата, или месо от животно разкъсано на парчета от див звяр или мърша, нека се отстрани, не извергне. Защото и законът на Моисей е забранил това. Ако мирянин направи това, да бъде отлъчен. В 69-то правило на светите апостоли се казва: ако някой епископ или презвитер или дякон или подякон или четец или певец не пости през светата Четиридесетница преди Великден или в сряда или в петък, освен ако не се дължи на телесна слабост, нека бъде отстранен, низвергнат. Ако е мирянин, нека бъде отлъчен. Свети Тимотей Александрийски в своите канонични отговори причислява родилките към броя на хората, които не са в състояние да извършват телесен пост. 66-то апостолско правило, 55-то правило на Трудския събор и 18-то правило на поместния Гангарски събор предписват наказания за християните, които постят в събота и неделя, тъй като в църковното съзнание тези дни са били дни на специален празник и духовна радост. Всъщност фактът на възкресението на Христос заема централно място в доктрината за спасението и съботата е почитана от църквата като нейното основаване, от нейното основаване, като ден за почивка, когато Бог си е починал от делата на творението. Поради това горните правила предписват освобождаване от сан на духовници и отлъчване от църквата на миряни, които постят в тези дни. Но ако съботите и неделите се падали в дните на Светата Четиридесетница, а по-късно и в други многодневни пости, постът не се е отменил, а се смекчавал. Тоест, както е при нас в Зограф,
През Великия пост от понеделник до петък се яде без олио. Това означава за нас пост. Обаче в събота и неделя постът се смекчава, облегчава се, като се приема олио, т.е. зехтин и вино. И така, според това правило, постът не се отменя, а се смекчава. 19-то правило, т.е. правилото за въздържание в събота и неделя, за постене в събота и неделя. Правилото не отпада, а се смекчава. 19-то правило на първия поместен Гангарски събор казва: ако някой от подвижниците без телесна нужда се издигне и позволява нарушаване на пости, посветени на общо спазване или запазени от църквата, като остава в пълно разумение, нека бъде под клетва. Осмият събор в Толедо, проведен около 653 година, постановява със своето 8 правило всички, които решат да ядат месо през 40-десетницата без крайна необходимост, да бъдат лишени от причастие и да бъдат осъдени да не ядат месо цяла година. В 56-то правило на 6-тия Вселенски събор са изборени храните, от които трябва да се въздържаме по време на пост. Църквата Божия в цялата Вселена, следвайки един обред, пости и се въздържа както от всякаква храна, така и от яйца и сирене, които са плод и продукт на това, от което човек се въздържа. И тук искам да споделя един парадокс, който имаме ние относно зехтина и маслините. През Великия пост, както казах, дори без зехтин, от понеделник до петък постим. Обаче интересното е, че маслините са постни. И през този период, от понеделник до петък, на практика ние не ядем зехтин, обаче ядем маслини, от които се извлича зехтина. Това е един парадокс. Същото е и относно рибата и хайвера. Забранено е риба в сряда и петък през годината, обаче хайвер е разрешено. Като че ли хайвер го берем от дърветата. Но това е пак един парадокс. Накрая ще спомена как се практикува въобще относно постите. Първият пост, който се появява в ранната християнска църква, е постът преди Великден. Освен това, от най-древни времена постът се е спазвал в сряда, в памет на предаването на Спасителя в ръцете на първосвещениците, и в петък в памет на Христовото разпятие. Тези пости били строги, спазвало се пълно въздържание от сутрин до вечер, а постът, започнал на Велики петък, продължавал до полунощ на Възкресение Христово. В тези дни те се въздържали не само от храна, но и от вода. Що се отнася до многодневните пости, в първите векове на християнството в църквата е имало един пост – Светата Четиридесетница, който по-късно получава името Велик. Следователно всички правила на ранната християнска църква относно поста говорят за Света Четиридесетница. Установяването на Рождественския пост датира от първите векове на християнството. Най-ранните писмени сведения за него датират от 4 век, когато свети Амвросий и Медиолански, свети Августин и Филастрий споменават Рождественския пост в своите трудове. Този пост продължава 7 дни или малко повече дни. 40-дневният пост преди големия празник Рождество Христово е установен на събора в Константинопол през 1166 година. Съборът се ръководи от Константинополския патриарх Лука и император Мануил. Апостолските постановления предписват спазването на летния пост, който по-късно получава името на апостолския, Петров или Петропавлов пост. След Петдесетница празнува една седмица и след това пости.
Справедливостта изисква както радост след получаване на дарове от Бога, така и пост след облегчаване на плътта. Инструкциите на патриарха на Антиохия Теодор Валсамон, датирани от 12 век, говорят за установените до тогава правила относно апостолския пост. 7 дни или повече преди празника на Петър и Павел, всички верни, т.е. миряни и монаси, са длъжни да постят, а тези, които не постят, трябва да бъдат отлъчени от общение с православните християни. Периодът на Великия пост през август написан е Велик пост. Зачетах се да видя, но така автор го публикувал. Може би защото е строг, както Великия пост. Успенския пост е по строгост, както Великия. Периодът на Великия пост, т.е. Успенския, през август първоначално се състои от 2 поста. Преображенски и Успенски. Тези пости са установени по-късно от Великия и Коледния пост. Делил ги един ден, Преображение Господне, когато било позволено да се яде месо. Император Лъв VI Мъдри ги обединява в един Успенски пост, но през 12 век този пост все още не е ясно регламентиран. За това на Константинополския събор през 1166 г. председателстван от патриарх Лука, както беше споменато, се разглежда въпросът за Успенския пост. Според Валсамон се обсъжда продължителността на двата поста. Тогава някои се съмняваха в броя на дните на Успенския и Рождественския пост. Затова самият негово светейшество патриарх потвърди, че макар дните на тези пости да не са посочени никъде писмено, ние все пак сме принудени да следваме неписаното църковно предание и трябва да постим от първия ден на август за Успенския пост и от 14-тия ден на ноември за Рождественския. И така, искам сега тук да спомена каква е практиката относно поста. В някои статии съм споменал, че поста има директно отношение пряко към молитвата, защото спомага за концентрация, вътрешна концентрация и за съсредоточаване в молитвата. Бегло съм засегнал въпроса за поста в моята статия 5 безмислици в християнското благочестие, където го свързвам, т.е. аз не го свързвам, а много духовници го свързват по някакъв странен начин с таинството на покаянието или изповедта. Свързва го като задължителен. И за това сега искам да внеса едно разяснение, че както винаги съм казвал, когато ме питат за поста, кога да поста, как да поста и така нататък, че постът, освен общите установления от църквата за периодите и както видяхме за някои видове храни, оказва, постът е нещо лично, което се регламентира от духовника на вярващия православен християнин. Общите положения, и това много пъти си мисля да го кажа, сега ми се отдава чак, общите положения, както са и апостолските и другите съборни постановления, са валидни както за цялата църква общо, така и по-специално за новоначалните, които все още изучават вярата, все още не са достигнали до съзнанието или може би да го кажа така, необходимостта, ежедневната необходимост от допитване до или ръководство от духовник, духовен отец, наставник, и все още се лутат да четат от тук, да питат от там, да слушат от онам и
тези постановления са някаква, така да се каже, основа за тях. Но когато човек започне редовно да ходи на църква, да се изповяда, да се причестява, да води по-активен така църковен живот, да чете книги, да се интересува и така нататък, тогава вече той достига до необходимостта от това неговия духовен живот в църквата да бъде регламентиран, да бъде ръководен от духовник. И тогава вече при различните случаи житейски, които са най-разнообразни, духовникът, вече като познава лично човека, се съобразява с неговия начин на живот, съобразява се с работата му, съобразява се с неговите здравословни проблеми, ако има, и регламентира, както казах, положенията за различните видове пост, за различните ситуации, както казах, както например за летния период, когато много християни отиват на почивка на морето от вътрешността на страната, и тези, които имат редовен църковен духовен живот, си имат указания от техните духовници за съботите, неделите, за празниците, за поста, нали, как да постят, как да се подготвят за изповед или за причастие там, когато са на чужда територия, или въобще да не се изповядват, просто да кажат на местния свещеник, че те си имат благословение от техен личен свещеник, духовник, че без изповед могат да се причастят. Ето такива указания се дават, както и за различните случаи, когато, например, хора вярващи участват в някакви общи събрания, нали, колегиални там събрания, когато има някакви празненства или някакви събития, конференции и така нататък, при които вярващият не може да каже, нали, там има общо сервирано на всичките в ресторанта, не може да каже, дайте ми на мене нещо постно, защото аз сега постя. Това естествено ще доведе до някакви обърквания, до някакви смущения лично в душата на вярващия, че той е по-праведен от другите и така нататък. Дявол си няма друга работа, точно такива неща може да внуши. И затова духовникът лично дава указания на вярващия как именно да постъпи в такива ситуации. Затова най-разумното наставление относно постите, според мен, е това. Всеки, който все още се лута по разни писания, по разни сайтове, по разни календарчета и така нататък, кой какво казал, кой какво мисли, какво е и от това, което е чул, на други, каквото им е казано от различни свещеници. Нали? Ако няма духовник, да си намери някакъв свещеник, който да му оказва за него лично тези особености, тези правила, да му даде за него специфично правило и да си го слуша само него. Това е според мен най-правилният подход. Защото в постоянните търсения на правилното, на практика няма как да се намери то. В практиката, в практическия живот, това го знаят и свещениците, и затова мнозина от тях имат различни виждания, и един е научил така, че примерно трябва да се пости 3 дни преди причастие. Друг знае, че трябва да се пости 5 дни. На едни монаси са им казано, примерно, че в понеделник не се пости. Въпреки че понеделник е ангелския пост. В чест на ангелите постят монасите по предание. Нали? Това е, както видяхме тук, не само написаното в правилата и според решенията на съборите се спазва, но се спазват и установени практики от древността и, както казах, един свещеник тъй, на едни монаси тъй. Най-добре е всеки да си има свещеник
при когото да уходи, да се допитва всеки път за всичките тия спорни въпроси. Той както и за поста, така и за изповедта, и за причастието. Най-честите така спорни въпроси, защото, както казах, всички свещеници, или повечето, така да кажем, свещеници и владици имат различно духовно възпитание, духовен път, имат различни информации от тук, различни практики, и не може да се установи по принцип едно общо правило за всички хора. Относно поста, относно изповедта, относно причастието. Това са много лични неща, въпреки че, както видяхме, има указания и за поста, и за причастието, но не може. Ето, например, има едно правило на 6-я Вселенски събор, 66-то правило, което указва, заповядваме, даже казва там, на всички православни християни през цялата светла седмица да се причастяват. Оказва се, че не само мирани, а и много свещеници даже не са го чували това правило. А пък то е на Вселенски събор указано, т.е. на най-висшата правна институция в църквата. И е указано като задължително. Трябва да се причастяват, казва. Като по този начин изразяват радостта от всеславното Христово възкресение. Това означава, че трябва да посещават и църковните богослужения. На практика, обаче, как са го спазвали? Дали са го спазвали древните християни? Аз лично нямам информация. Но практически се показва, че не може да се спазва това правило. От една страна, защото няма как да си вземе човек отпуска точно в тази седмица. От друга страна, защото едва ли ще се намери някъде свещеник или пък владика, който да благослови така през цялата светла седмица, нали, всички да се причастяват. Затова има и практически особености, има и канонични постановления и най-доброто остава, нали, освен общите постановления за 4 големи поста и сряда и петък като задължителни, в всички останали случаи да се допитваме до свещениците, които нали, се грижат за нашето духовно преуспяване, за нашия духовен живот. А всеки трябва да се стреми да си намери такъв свещеник. Не може да се оправдаваме винаги, че няма свещеници. Не може. Аз много пъти съм слушал. Ами то няма духовници, то няма свещеници. Той на Свети Паисий Светогорец, един послушник, като отишъл там, му казал: защо, отче, няма добри духовници сега по наше време? Не неговото време. Това е Свети Паисий се представя в Господа 94-та година. 1994 година. Сиреч 90-те години, края на 80-те години, по това време, да кажем, отишъл той послушник бил и отива при него с този сериозен въпрос: защо няма истински духовници? И Свети Паисий му казал: защото няма истински послушници. Ето, по същия начин и ние постоянно се оправдаваме, че нямаме духовници. Няма истински добри духовници, няма добри свещеници и така нататък. И по някой път аз казвам на хората, че добрият духовник го създава добрият послушник. Ако мирените са добри, ако са сериозни, ако са послушни, те самите ще изградат духовникът като такъв. Той няма как да бъде произведен с настройки, както машините съвременните. Така че да се постараем ние да се смирим пред Господа, да вървим в правия път, според църковните установления, според заповедите Христови,
И тогава вече, като ни види Господ, че ние сме сериозни, и ще ни насочи към свещеник, който ще се нагърби, ще се наеме с грижата за това да се тормози с нас, да мисли за нас, да се моли за нас и да ни дава съответно наставления за духовен живот. Така че, брати и сестри, пожелавам ви успешни, плодотворни рождественски пости и весело посрещане на втория пасхален празник. Това също ще го спомена. Рождество Христово, че в старите църковни книги руски, нали, при нас старите църковни книги са всички от Русия, в последно време в старите църковни календари се споменава декември, 25 декември празника така: 25 декември Рождество по плът на нашия Господ Исус Христос, Пасха, празник 3-дневен. Така че този празник е не по-малко велик от Възкресението Христово, но все пак Възкресението Христово като най-великия празник го надминава и за това е споменат там като 3-дневен празник. И така, весело посрещане на рождественския празник.